Так, здравейте, аз съм мистер Министър и това е първи епизод на Need for Speed Underground 2. В момента съм тук, защото... Чакам. Тук съм, защото това е втори клип. Първия не се получи, защото микрофонът беше спрян. Добре, че проверих. Да, има 25 към тояя. Види както духа това. И сега ще върнем с кухна количка. Но съм на отсрещната посока. И трябва да правим. То не ми се вярва да имам голям избор за коля, но все пак епизодите са кратки по 5-6-7 минутки. Ама ще качвам често. Опа! Често ще качвам. Така... Интериален кози. Те. Peugeot 206. Ford Focus. Toyota Corolla. Nissan 240 SX. Mazda Miata. Honda Civic. Колева е съвсем между Тойотата и Миятата. Тя е с най-бърза. Тя и тъща е направим бърза. И Миятата ще е. Така. Е. Ще отидем по гаража май. Опа! Видях паричка. Така. Малечки баличка. По някой ден ще стане бързе тя. Много мрадва звука. Ага, тот и някакъв. Чай да събира. Ще минем там едно състезание. И ще приключим епизода. Yo, here we are. Your own personal space.
ми игра съвсем добре, добре, искам състезания. На дрифт, сигурно. Кешен какво е. Добре. Супер! Сега ще се оправя педалите, че... Какъв прикъсвач, вали са? Ей, стига. Ама тото и не е дрифт, бе. Ще стигне ми сега после. Това ще минем още едно. Или път ще тунингувам, ще изложим нещо. На BBS ще сложим сигурно. Или е тия, или е тия. Петя. Мисля, това е от епизода. Надявам се да ви е харесало. Като за първи епизод и поредица в моя канал. Аз бях Мистер Министър и чао!